Шест претендентки се състезаваха в два кръга по бански костюми и вечерни тоалети. Това са Вероника Йорданова, Милена Петрова, Емилия Иванова, Нелина Николова, Виктория Йорданова и Моника Ангелова. Освен женските си прелести, участничките показаха и своите интелект и артистични умения. Водещи на събитието бяха Мис Плеймейт Джулиана Гани и войс овър артистът и радиоводещ Илия Георгиев. За мен е чест и удоволствие да съм тук тази вечер, тази невероятна и готина компания. Затова, малко да отнесем и атмосферите на Big Brother, съгласно инструкциите, моля Джулиана Гани да заповяда тук при мен на сцена. Аплодисменти не ви чувам, Велико Търново, тук ли сме? Момичетата бяха оценявани от компетентно жури в лицата на Венета Славова, която е носител на титлата Мисис България, журналистът Антон Стефанов, познат като опитен коментатор от националния ефир, фитнес инструкторът Илян Найденов, Мирослав Дечев, журналист от Велико Търново и Сергей Николов, известен като българският Майкъл Джексън, който в паузите между туровете забавлява гостите на заведението със своите превъплъщения. Ами нищо не се знае, може публиката да очаква изненади. Страхотно? Добре, обещавам се. Къде знаеш как съм отдолу? Или ще проверим след малко. Ами ти, какво си се изступал? Тези папионки, тези панталони? Мисля, че първия тур им е по-притеснителен, но на втория... На втория ли? Ще стане горещо. Даже мисля след малко да мина, за да разбера как е настроението. Аз ще пусна да обиколиш, за да разберем и мнението на нашите гости тази вечер. Естествено, това е най-важното. Според тебе, какво се изисква една жена да е мис? Ами ти си на ти с тези въпроси и отговори. Кажи ми сега, какви качества трябва да притежава една миска? Ами лично според мене, освен красота, височина, тяло и там всичко изброено, може би най-важното е да има мозък. Вау, това не го знаех за мозъка. За тебе знаем, че го имаш в два сезона на Big Brother вече. Достатъчно раздаде и каза. И щупи стереотипа, разбира се. Мисля, че тази вечер също трябва да докажем това нещо. Така като гледам, девойките наистина си го заслужават. Тоз, ако ме питаш, всяка една заслужава титлата Miss Beauty. Ами да, да ти кажа, имаш доста широко око и от теб, ако запитиш, ще дадеш 6 корони, не една. Кажи ми сега, и ли си гадже? Това е сериозно вече. Не? Защо? Не ти трябва или не си намерила подходящия? А защо не ти трябва? На всяка жена и трябва гадже. Как така не ти трябва? На някои даже им трябват по две. Учи се от Чули. Учи се от мен, да. Точно. Така, продължаваме по-нататък. Номер две. Здравей. Много си готин. Какво учиш? Счетоводна учебност. Счетоводна какво? Учебност. Счетоводна какво? Счетоводител, казано на български от ефир. Разбавайте. Браво. Значи може би тя умницата измежду нас тук. Ей, добър вечер. Какво е твоето повече? Да ни кажеш ли на мен и на всички тук тази вечер? И сега, нека продължим напред. Благодаря ви, момичета.
аплодисменти за нашите хубави момичета. А сега искаме да поканим няколко доброволци на сцената. Трябват ми три двойки. Събитието бе съпътствано и от конкурс за най-добре танцуваща двойка, където три двойки, произволно избрани от публиката, показаха уменията си на сцената на нощния клуб. Вечерта беше изпълнена с блясък и горещи страсти. Короната на новата мис Бюти Милена Петрова връчи Венета Славова, а на подгласничките и Вероника Йорданова и Емилия Иванова, журналистът Антон Стефанов и Натали Спасовска, вносител на топ марка вино за България. Това, че ме покани на това място, в този красив град, на който дойдох специално, тази корона и тази лента на най-красивата, най-добрата, най-харизматичната участничка в това шоу. Но преди това, искам да кажа едно огромно благодаря на най-страхотната приятелка Джулиана, на най-прекрасната приятелка Мейля и на най- обичаната жената България и най-обичаната от всички реалити звездата България Джулиана Брани. Аплодисменти! Я да чуем колко може да сте шумни. Аплодисменти още една за Джулиана Грани. Много хубави думи обаче. Едно към едно това, което казвате. Благодаря и също искам да кажа една моя любима фраза от руските класици, с която ще ви отеча. Тя е, че у човека все надо бъде красиво. Чето. Що ще сказали? То, що я сказала сейчас. А потом? Хорошо. Хорошо, спасибо. А потом? Освен, че човек трябва да е красив, той трябва да е много умен. И това, което ме много впечатли, и това, което ме дължи да ме изберем, е това, че номер две, освен най-най-красива, според мен е най-най-интелигентна, сега ще разберем дали това е така. Здравейте, здравейте! И лентите и короната е много прощи. Добре. Коя е европейската столица на културата тази година? Стриско сказва, няма става! Пловдив, честито! Тя го казва обаче много тихо, между другото. Пловдив! Пловдив! В края на вечерта неуморни фенове се направиха стотици снимки с любимата звезда от реалити форматите на България Джулиана Грани.